Къде има листа? Къде има листа? Айде махай. Махни. Кажи здрасти, Лелю. Леля. Няма я. Няма я, Леля. Снима ми деси. Айде покажи се на Леля. Хоп. Усмихни се. Как ще дадеш целувка? Мима как прави? Баба. Бабао. И писана? Бечинката. Къде е бечинката? Бечинките къде са? Къде са бечинките? Баба. Баба. Я подскачай. Как скачай деси? Хвърлил. Хвърлил. Я е тук, ела. Е там. Там. Айде подскачай. Скачай. Подскачай. Друз. Айде скачай. Скок. Дай целувка на Леля. Дай целувка. Где си? Дай целувка. Как ще дадеш целувка? Колко порасна деси като се наспа? Толкова? На колко годинки? На колко годинки деси? Айде скачай. Какво ще правим? Да долу аз ли?